Здравейте хора и днес ще играем на Dressing Press. Надявам се видеото да ви хареса. Моля, абонирайте за канала с камбанката, а сега нека да започваме. Така. Първо темата е тия парки. Окей. Затова имам идея някаква, примерно с рокля или... Я да се направя също все така. Може би. Ето. Така. Ще сложа някаква съединение, може би. Добре. Това мисля да направим хак. Ще направя едно бързо, ето така. Може би ако цвета трябва бяло. И ще е ето така. Супер. Знаеш какво всъщност тя да е ето. Махна буста. Ей да, супер. Това ще го цветя същия цвят. След това и това бяло. Но ми трябва ти ръкавици, така ще най-хубаво. Ръкавици, ето си. И те ще са бели. Да, супер. И сега да държа едно чайче. Нека да направим да се прасва. Ще сложим ето това. Да. Това. Слагаме го същия цвят. Добре. Нека да сложим ето тази пандълка. Ще я направим бяла. Бяло също. Сега косата ще е някаква комбинация. Ето такава, може би. Не всъщност. Това. И другата е така. Ще наето тази. Да сложим и бетонче. И едно лице. Ето
Komu? Тези... Ако черапите да са такива... Добре, това е моя вид. Да видим. Мисля, че ще трябва да отида в просървър. Така. Това е добра комбинация, но не прилича на нещо чак толкова. Това е като някакъв концерт на чак такова. Да. Това какво е? Добре, добре, ама чак толкова. Това е копикат. Не, чак толкова не добре. Ето. Това е противлично шпионин. Не е осветено и това, но ти дам шанс, защото все пак ти почти сега след. Да кажем, че става. Това какво е? Това е малко прилично смесица, но добре. Добре. Малко това не си пасва с свита, ама явно си направя предизвикателство. Не защо? Тук всички казват, че са красиви. Добре. Така. Отиваме в просъва. Така. Правя видео. А. Да, чувам. Добре, правим така.
Може би ще е яко. Ето това. Хм. Ам, хм. Кога ли да сложим? А, някой прави хак. Добре. Това ще е една зелена ябълка. Някаква кисела. От некиселите. Ето супер. Не е чак толкова към братцата, ама то не трябваше да е. Добре, може би ако добавим... Нека да се отсетим първо ногтите. И те щом така. Време за събиране на пари. Не, по-ще бъгва. Хайде. Добре, да видим сега. Вау, това е добро. Дам 3. Това не е ли копи? Окей.
Така сладко. Малко тирмани и мечешки лисица. Но айде, не ми е толкова. Малко чак много потенес. Уоу, какво е правила? Тя да не е убила мечка. Добре идея. Може би аз ли съм? Не. Това е добро, много черно чак. То тук не може да се разбере какво се случило. Действам това също. Добро е, 3. Добре. Ох, и тази е някаква такава много военна, но добре. Но да, става. Добре, Джон Лейт. Джон Лейт, колко? Мисля, че ще е добра идеята, но айде 3. Добре, разбира се. Няма как. И време е за хаковете. Така, заставаме тук. Ще изчакаме за добър сървър. Ще си викам. Добре, вече е време за сървър. Така. Ще изчакаме. Надявам се темата да е някаква близо към 20 не знам. Нека да видим.
помогни, Pinterest, помогни ми, Pinterest. Добре, сега значи използвай това. И го правя цялото е така. Използвали се и това да го съединят, но не е това. Панталончето. После имат и ето тези. Ще използвай това, да. Аз мисля, че ще е добре за обици. Това ще добавим ето тези. Сега е време за коса. Ако питате само защо използвам Pinterest, това е защото тази тема никога не я разбирам. Се справя на нещо и хората казват, че е винаги грешно. И затова да сега се правя така. Може би ще е хубаво да добавим игли. Да. Искам да махна това сърчице отзад. Нека да сложим ето тази блуза и ето тази. Но не, това не маха почти нищо отгоре, така че тази не трябва. Взимаме ето това и го махме. Нали така? Още виждам нещо отзад. Ето. Става много така отпред. И даже, виж, това е много по-яко. Може би да добавя
какво да добавя. Я всъщност това да го направя на някакви дълги бели. И това черно. Я добавих последните 3 секунди. Може ли? Може ли? Ето. Добре. Това ми харесва този хак пак, но малко, чак толкова не. Много хакове са използвани. Добре, това изглежда яко, но малко дънкова рокля и такова дънково, малко странно. И якото изглежда яко така, ама чак толкова. Добре. Хак си избър. Хайде. Гледано от мен. Това е клуб за книги, ето да. Мръм. Пели птица чоката. Добре, става. Просто се чудя защо да решиш котка. Колега. Това е много яко. Да. Мага. Betty. You're so bad, girl. Oh my god. И мисля до тук да приключи това видео. Надявам се да ви е харесало. Моля, абонирайте се към банката. А от мен, чао!